Какво причинява гръбначни изкривявания при децата? Гръбначните изкривявания при децата могат да бъдат причинени от различни фактори и сега ще ви кажа някои от най-често срещаните. Причина номер 1. Грешно седене. Когато децата са седнали на бюрото да учат, гледат телевизия или играят на компютъра, ако позицията, в която са седнали, е грешна за гръбначния им стълб, това може да доведе до гръбначно изкривяване в течение на времето. Наблюдавайте децата си в какви позиции са седнали, защото те обикновено научават да седят по този начин и той бива изграден като навик и те стоят в тази позиция с дни, с месеци, с години и това може да доведе до гръбначни изкривявания. Следете децата за грешна стойка. Причина номер 2. Наследственост. Сколиозата е едно от гръбначните изкривявания, които могат да бъдат предадени генетично. Причина номер 3. Бърз растеж. Това е един доста често срещан фактор в моята практика, е децата да получат гръбначно изкривяване в периода на пубертета. Това е така, защото някои деца израстват доста бързо и самата мускулатурата не е подготвена за този растеж и някои мускули отслабват за сметка на други и това води до гръбначно изкривяване. Мускулен дисбаланс. В течение на времето, ако една мускулна група е по-силна от друга, това може да доведе до скъсяване на част от мускулите, от сухожилията, от залавните места и това да доведе до изкривяване на стойката. Доста често това може и да се получи при прекалено дълго стоене на бюро, наведени напред. Тогава предните мускули се скъсяват поради позицията, в която сме седнали, а мускулите на гърба и на трапеца стават доста по-слаби за сметка на предните и това води до скупване на раменете напред. Така че наблюдавайте децата и също така им давайте подходящи упражнения или ги запишете при подходящ треньор, който ще обърне внимание на децата ви. Причина номер 5. Нараняване или травми. Това може да се случи при счупена ръка или крак. Доста грешно според мен е тогава детето да се обездвижи. Обездвижването може да доведе до атрофия на мускулите, което да отслаби тялото. Обездвижете наранената част, но поддържайте движението в децата, за да може възстановяването да бъде по-бързо, по-лесно. Благодаря, че изгледахте това видео. Наблюдавайте за някои от тези фактори при децата си, за да могат и да израснат силни и здрави. Успех!